Следващия ми гост е една много яка млада рок банда на име Full Circle. Понеже явно им омръзнало да журят инструментали, Full Circle решиха, че с нашето шоу да си потърсят певец. Изключат се, още ви е рано. Докато си мерят, ние им давахме под найем звезди. Ето го, звезди с тях. Това е супер идея за ново шоу Звезди под найем. А хората ще си мислят, че е Звезди под найем. Мога някой да въртне едно реалити. Трябва да я обсъдим. Сега обаче ще ги чуем. Искам само да попитам. Вие сте колко души? Четири, нали? Реално сме трима. С Звезди вече сме четири. С Звезди вече сме четири. Добре, значи, уважаеми зрители, музиканти, певци и така нататък. Ето това е една нова българска банда, която си търси певец. Много ми е интересно какво ще стане. Може да пишете нашата фейсбук страница, ние там ще ви кажем как да се свържете с тях. Конкурси ще направите, какво ще стане? Абсолютно. Търсиме вокал, много сериозен човек. Я да видим първо, преди да видим какво търсите, да видим как свирите. Кое пъче ще свирите? Alice in Chains, Man in the Box. Не е лошо, никак не е лошо.
Много добре! Много, много добре! Я кажете сега, що нямате певец? Проблем е в несериозни хора, реално. Отговорът е защото така. На всеки въпрос, който започва с защо, да. Защото така. Ще намерите хората. Ние се търсихме едно време, няколко години в едно мазе. Някои хора се спомнят много добре как стана работа. Я сега кажете, ако някой трябва да се яви на кастинг, какво трябва да направи? Реално искаме просто да ни пращат информация за тях, основно биография, ако може, с какво се е занимавал, какво е правил преди. И едно пресе. Ако има възможност, да прати и някакъв запис. Нали, запис видео да от участие, просто okay. да го чуем. Кажи едно пресе, бе! Да пратят и едно пресе. Едно пресенце мога, да. Добре, докато си намерите певец, ще се върнете ли при нас, когато си намерите? Когато си новия певец. Нали? Само ви кажа, не си взимите пенис. Ако взимите още хора, още един китар вземе, защото нашия пенис са трябва да свине китар. Мислим по въпроса. Мислете по въпроса. През това време сега ви кажа, че днес е рождения ден на световния секс символ Брижит Бардо. Някога тя радваше мъжкото око. После нещо изтрещя и се посвети на опазването на мечките. В нейна чест пратихме Шеки Елена да направи репортаж от резервата в Белица под мотото, който го е страх от Брижит Бардо да не ходи в Белица. Нека видим.